Дами и господа, трайче ми Благодаря да се видим отново. Да, това е 14-то официално издание от непрекъсваща поредица неопределени зони, които са пътували с различни названия. В 1996 година направихме първи опит в едно държавно учреждение, но така или иначе намерихме на този етап своя дом тук в Contemporary Space и благодаря на вашата приятел, че ни донасят и че всъщност ще си говорим. Диалогът преди всичко, както така казва. И какво има в... какво може да видите? Виждате огромното разнообразие, което аз по принцип много мразя. Но, наистина хора разни. Добрата новина е, че над 88%, който е влизал в печатница, знае, че процентът на намастиляване над 88% вече отива към платняк. Аз се радвам на платняците и съм най-големия фен на платняците. Има платняк, това значи, че хората си свършили работата през годината и повечето от тези неща, 58% над тези проценти са достигнали до публиката, до своя потребител, или са участвали в различни проекти, дали с учебна цел, някои от тях, може би авторите, но тези хора, които участват в този проект, се изхранват от това, което виждате. Не от недвижими имоти, не от джамбазлък. Те дават стока и получават пари срещу това. Това е много важна сделка в общественото доверие, което ни вменява отговорност. Профилът на участниците е от 90-годишната Дария Василянска. Дария, чуваш ли ме? Това е Дария Василянска. Имаме дебютанти, но преди да представя дебютантите, което е традиция при нас, ще кажа, че тук има награждавани художници в международни форуми, свръхнаграждавани автори на български форуми, хора, които произвеждат и живеят с дизайна, защото това е
тяхната дрога, но това е пълно съдържанието на кръвта ни. Важното е, че има кой да наследи нашите усилия и щях да кажа, че това е последното издание на този проект. Защото съм вече на такава възраст, която не ми позволява да въртя от 9 до 9 телефони нон-стоп и да пускам ми е работа. Така че се надявам, ако искате да не е последното издание от уважаемите участници, да се съберем след месеца и измислим следващите планове. Аз няма да движа вече тази платформа. А кой? Ето това, този въпрос си го задавайте вие по-млади. Това не е важно в момента. Важното е, че сред нас има свръх млади таланти, които си изкарват хляба достойно, без да подвиват особено коляно. Дали в Лондон, дали в Копенхаген, дали във Варна, еднакво е трудно. Идиотите са различни. Всички са пациенти. Искам да ви представя Румина Николова, която работи в Лондон вече. И Александра Желязкова, която ще направи опит и проби в световната датска държава. Това е надежда. Ние казахме каквото можахме, силите ослабват, бъдете здрави, продължете делото. Иначе това ще е последно. До тук имаме ужасно специален гост. До тук с младежта. Стойте тук, защото сега ще видите кой се качи на сцената. Сред нас е световно известният тайм-сетинг дизайнер, идеолог и познавач на цялото изкуство и на дизайн на 20 век. Току-що цял Светоград ми говори, че той иска да бъде художник, но аз знам, че той обича дизайна. Денис Мажаров, дами и господа! Денис Мажаров! Запознах се с него 2013 и моментално, без право, извън всяка демократична традиция, аз по принцип не съм адвокат, му казах, ти носиш наградата на това дружество, което аз управлявам, и той получи своят знак за принос в познание в областта на типографията и дизайна, но сега се виждаме за първ път на 3 години. Ето неговата тениска, последната тениска, която издигнахме от Кадеропа, и неговият диплом. В него пише какво съм измислил, да видим. Сталкер Студио за графичен дизайн бележи със своя знак за 2013 година Денис Машаров за разпространение на познание по историята на графичния дизайн. Денис Машаров. Ето си отваря. Спасибо. Окей. Веселете се, това беше. Спасибо.
Ценни книжа. Заменяни логични неща, как се цвети.